силиконова база ще си вземеш, да ти запълва малко повече поричките. Много ми хареса този цвят. Мен не ми. Сега, хора, само да ви въведа малко, че аз съм ходила. Да го казвам ли това, защото мисля, че... Ами кажи го. Аз съм ходила на курс по самогримиране при Ади. И сега се включвам да ви кажа, че ще има още едно събитие, Грим и вино, на 20 декември от 7 часа, така че може да пишете в профила на студиото за записване на часове. И съм запомнила някои важни неща, само че не всички ги изпълнявам сега. Аз ще правим ежедневен грим. Аз ще кажем ли каква е идеята на това видео? Няма идея. Просто снимаме. Ади се занимава с грим, с микропигментация и 100 000 неща от 13 години. И затова сега ми е интересно на мен. Аз като се гримирам в ежедневието си така и ще поговорим за някои неща, които са ключови, които може би аз изпускам, пък са важни за кожата и така нататък. Готова ли си? Готова съм. Нямам нищо за да Аз се прибера косата. сега съм застанала тук в качеството си на ОТК. Да, точно така. Почваме зле. Значи, защото нямам основа. Знам, че трябва да има. И много ми харесва. По-мазна кожа са задължително това. Защо? Какво като съм смазана кожа? Защото да ти издържа по-дълго време фонджутена. Ще си вземеш една силиконова база. Силиконова ли? Да, силиконова база ще си вземеш, да ти запълва малко повече поричките и да ти издържа по-дълго време фондютена и да не лъснеш много бързо. Аз това, което правя по принцип понякога е всъщност да си слагам слънцезащита. Добре, и да. Обаче това какво? Няма нищо общо. Тя даже слънцезащитата в повечето случаи е по-мазна. Така е. Слагаш си слънцезащитата и след това си слагаш просто базата. Като ти попие хубаво слънцезащитата, после мажеш базата и тогава продължаваме. Добре. Стъпките. И аз тогава пробвах всъщност при нея една база много готина. Как беше то, като крем, дето изглежда? На мейкъп ателие. Да. И то си е супер голямо количество всъщност. Доста икономично, май. Много малко хубави неща. Значи ползваме и тоя. Иначе коректор. От коректора ли ще почваме? Ами, аз поне сега... Да. Идва много неподготвена, обаче виж сега. Не съм си сменила фондите на летния. И понеже ми е малко тъмничък и правим някаква миксовка. Добре. Както си се гримираш, така сложи си миксовката. Той не е останало много. Ще стигне ли за микса? Обаче. И сега тук внимаваме с вежите. Добре, поне вежите са хубави, защото преди 2 дни ходих на микропигментация. Ще ви оставя снимки да видите. Дай ми една фиба, моля.